студиото ще доплува подуинския пират, брат на Джони Деп, Васко Нелеп. Заповядай! Васко, кой? Нелеп. Нелеп? Бонскеле! Ей, ще съда за клевета. Ми съдиме. И ще взема 50 бонки. 50 милионки. Чак, чак! Видяй Джони Деп как е. Цак, цак, цак! Айде! И сега девойката ще има да плаща. Ти внимавай, аз да не сте съдя, защото много неща знам. Откъде знаеш, бе? Чакай малко. Чакай, че сега стана скандал. От какво знаеш и откъде знаеш? Много неща знам за теб. Какви неща знаеш? Ами, които не мога така в ефир да ги кажа, защото не ме гледай. Мале, ти каква си... Ти каква излезе? Каква дойде? Каква стана? Не е вярно. Кое не е вярно? Какво? Интригантка. Напротив. Откровено. Имаш след като късмет, ти ще ме съдиш, значи аз съответно трябва да имам някакъв коз. Така че имам. Кос. Само това исках да ти кажа. И само от такива козови имаш. Смешка. Смешка. Страшна тъпня. Но добре. Ти пък намери кой да го каже. Нимавай ще звънне телефона. Нимавай ще звънне телефона. И тогава ще видиме. Ти внимавай. Да. Аз внимавам. Сега, внимавам и за друго. Да изглеждам добре, защото лятото наближава. Чакай, че това също е смешно. Извинявам. Слушай, факти. Аз съм се постарал да извада факти. Ето, казах ли ти? Звънна. Ама, това е... Ами, добър ден! Тишина. Добър ден! Ето, прекъсна. Така. Искам да ти кажа. Джеймс Фуърфикс популяризирал бягането. Трябва да с тапа в устата да репетираш като... Знам, да, бихте ме нозда. Нещо, след да. Това умира... Умира... Покажи как умира. Аутокюто. Умира от инфаркт. По време на джогинг на 52 годишна възраст. А Уинстън, производител на цигари, умира на 102 годишна възраст. А? Вижте, он е бега и... се гътва млад. Изобретателят на една известна марка уиски умира на 98 годишна възраст. Какво искаш да кажеш така, това? Какво? Не, че, не че имам нещо против бягащите сутрин в парка, но като разбрах, че и зайкът, един доста активен бозайник, живее от 2 до 5 години, а костенурката без изобщо да тренира живее 400 години, ми и да запаля една цигара с чаша уиски и да кажа време е за вица на Яна. Преди вица на Яна, ще чуеме кой ни се обажда. Добър ден! Добър ден! За кастинга ли се записвате? Не, записваш ли още предаване? Да, в момента записвам. И си в ефир. Да, добре. Аз като една лавица смятам, че винаги постъпвам правилно и професионално. Затова, когато имам лични проблеми, отивам на психолог да ги реша. Васко, трябва ти да опиташ. Ще те свържаме. Боже, чакай, че ми заприлича на тия в съвета ден женат. Скъпи младоженци, в този празничен ден хора бях водещ на сватба. Мега яко е това нещо. Мега яко. Велико е. Извинявай, Яна. Заповядай. Сега си правиш реклама, но твоята аудитория отдавна са женени и пенсионирани. Разбираш ли? Смисъл... аз женейка възрастни хора. Така ли? Да, златна сватба. Е, женил ли си ги като е златна сватба? Хем златна, хем. Да, звучи. Това е нещата. Време е за вица на Яна. То това предаване ще е вицът на Яна. Стига, защото тя... Не, няма да може. Време е за тигрицата Яна. Еди, аз стана така, пише, сори. Давай, супер, бе. Давайте, бе, хора, бе. Това е тъкмо... Наско вика за първи път плачета на вид. А той вид още не е започнал. Смятай. Смятай, докато свършиш е... Давай. А сега... Яна... Понеже ме обвиняват, че лъвовете сме много самовлюбени, ами да, така е. И аз като една истинска лъвица
винаги постъпвам правилно. И съм убедена в това, в себе си, съм сигурна. И когато имам проблем, отивам при професионалист, психолог, да го обсъдим. Казвам аз на човека. Вижте какво, аз съм удовлетворена от себе си, образована, печеля добре, имам добра кариера, имам приятели, пътувам по света, всичко ми е наред. И нищо не ми трябва повече. Обаче родителите ми непрекъснато няма ли да се омъжваш вече тия време и всякакви такива неща. Аз нямам нужда, просто си се чувствам много добре така. И психолога казва, вижте сега какво. Нали знаете, че понякога плановете се объркват? Понякога нещата не стават така, както сте ги намислили. Понякога просто не зависи от вас. И тогава трябва да обвините някой, нали? И казвам, еми да, то няма как аз да съм виновна. И психолога каза, да, точно за това ви е необходим съпруг. Супер, браво, Яна. Благодаря ти за старанието. А сега... Бунт! Чакай, че... Звънът. Кой да оставиш дете, че в тази градина не е прието.